Луксозна каравана Бассекар Камео 6 метра 25. Нов внос от Англия 2004 година. В предната част е голямо сепаре. Това отдолу се разпъва и може да стане огромна спалня. Панорамен люк. Кухненския бокс задължително с печка за готвене на газ, с фурна, с парти грил. Парно отопление Ауде. Както казвам аз, това е централно парно отопление. Серпентините минават навсякъде под прозорците и караваната е тиха, топла и уютна. В задната част е френска спалня и разкошна, широка и просторна баня. С душ, с умивалник. Цената, на която я предлагаме, е 16 900 лева. Заповядайте на паркинга ни в София и ако има любов и е вашата, я отмъквайте. Бассекар Камео 6 метра 25. Няма форселт. Има штори и комарници, нови гуми и транзитни английски номера, с които може да се дърпа и така. Обмитяване, регистрация в КАТ и всички дължими такси са още около 1200 лева. Заповядайте!